Марина, какво ще правим тук, бе? Царевица ли ще продаваме? Ще работим, бе, Исма. Сезона започна. Как може да спиш спокойно, как толкова много паплач има в курорта? Да, ама само обикаляме тук. Ко майка си търси? Това търсим, Исма. Брачет, кой е тъсна валица тук? Пенсии ли дават? Пенсия, това е аквапарк. Какъв е този парк, за разходка ли? Много си просва, Исма. Не чуваш ли музиката? Музикален парк е. Вие двамата си много прости, бе. Това е аквапарк. Парзалки, вода, къпиш се и бягаш. Шматки. Марина, тук не е за нас. Хората падат във водата и се къпят. Не чули? Абе, Исма, така като гледаш колко много пари влизат тук, не си ли малко готов да се намукриш за тях? Не. Не, ама да. И без то и то с година не си са капалощи. Мухите, като те видят тебе и лайното, подминават лайното, за да кацнат на тебе. Освен това ни и на късмет. Егона, момчето ни стана първия клиент. Добър ден. Давай от тук, дед пише вход свободен за персонала. Аз пари за глупости и къпане няма да давам. Абе, не тъпи там дали можеш, бе. Аз ти казвам какво ще направя, ако не ми намериш двама работника. Ясно ли ти е? Опа! И аз ще лижа цялата. Абе, не на тебе, бе. Чуваш какво ти казвам? Искам двама човека да ми дойдат веднага, докато затворя телефона. Ясно ли е? Арава, началник. То срам вдигна заплата, гати бързак. Доволен си ли? Не! Що чак сега идвате? Къде бяхте като открихме? Ние тогава още ви търсихме, шефе. Ама чак сега ви открихме. Така, обяснявам ви набързо, че няма никакво време. Това отсреща е магазина на аквапарка. Да. Това е съблекалнята с шкафчета, където хората се заключват дрехите. Знаете ли как се нарича? Жакпот. Локър рум се нарича. И двамата нямате работа тук. Освен в края на деня, когато хората са си отишли да почистите. Защото жена ми, ако ва види там, не знам кой ще стане. Тя е... Коза? Крокодил. Абе, ей, я пак. Там е козата. Къде е крокодила? С деца го храните. Само ще кажеш по колко да му фърляме на ден и няма да се притесняваш. Пак аз ще оправя козата, бе. Това не са истински животни. Продължаваме. А това тук е голямата парзалка. От нея влизаш в тази бавна и релаксираща рекичка. Лежиш си и се носиш по течението. Не се притискай, бате. Там хич няма да ти стъпи. Напротив, някой път ще трябва да са по-намокрите. То това е част от... Абе, ти нормален ли си, бе? Абе, никой не пикае в басейните, бе. Ко да направя, бате? От жегата. Как? Ние не познаваме такъв пак, дето да не пикай. Абе, навсякъде има туалетни, бе. Да, бе. Аз пари за глупости не давам, шефе. И ади по-бързо ни обясняваш, защото след малко почва обед да почука. Кой е правата да не се търси? Това тук ни е бара. Това тук са ресторантите. Това тук е джакузито. Шефе, този буклук кой го остава тук? Ако не съм аз, то с аквапарк ще се съсипи. Сега отиваме към другите парзалки, където... Къде е другия? Кой е другия? Другия?
Е, тука съм. Абе, другия е. А, той само гледа. Обича изкуството. Не е Гени Минчев. Ама страшно, батко, само едно малко дупка ще направи за сирещерне. Може да е станал. Шефе, изкуството променя хората. Чупи. Това тук са парзалките за възраст. Демек бабички и старци. А Марина, гледай колко много желязо. За кой ме толкова много? Няма кой да им го изхвърли. Ние нали зато и сме тук. А това тук е детския кът и общо взето това е, другото ще го разберем в движение. Ало, не мога да говоря. Не мога, човек, затрупан съм с работа. Дойдоха тук едни, те нищо не знаят, развеждам ги, направо жив зян са. Не мога, човек, сега да говоря. Да. Добре, ще дойда. Така, момчета, ще мислим бизнес план за лято за парк. Къде го взехте това, бе? Бате, там по земята ги намерихме, викаме да разчистваме малко. Не се тревожи, шефе. Бен борда сен кортма. Всичко ще си в мястото. Както и да е, не искам нищо да пипате. Всичко да си е по местата, утре като се върна, ясно ли? Добре, тръгвам. В аквапарка има две момчета, всичкото желязо правят на парчета. Нищо вече не е безплатно, цените вдигат се стократно. Всяко забавление ще е платено, спокойствието на всички смутено. Във водата с дрехите ще влязат и накрая сухи ще излязат. Екшън аквапарк, слънчев бряг, марини сматани водят в такт. Ритъм, смях и забавление, тук е нашето лято, тук е вдъхновение. Ако видиш изтънчен, честен господин, вероятно ти видял си наш Марин. Ако срещнеш Мераклия и Катил, значи вече знаеш и за Исмаил. Бързалки и басейни, музика без край. Екшън аквапарк, това е летен рай. А сега за промоцията. Влизаш в сайта на Action Aquapark, пишеш промокод Алабала и получаваш 20% отстъпка от всичкото цени. Тай ли беше началник?